част от възпитанието е да ти правят забележки. Но честно казано, баща ми е бил доста далеч от този елемент на възпитание. По-скоро майка ми беше администрацията и всички неща свързани с училище, всички неща свързани с приятели минаваха през майка ми. Тя общо и отдела връзки с общността вкъщи. Баща ми не е бил толкова активен. И то може би с основание, за да има някаква иерархия в очите на детето. Тоест, ако майка ми се занимава с ежедневието ми и тя, да речем, в един момент ще бъде трудно да си наложи даден авторитет, да има един авторитет допълнителен на друга инстанция, при която аз не отивам всеки ден, а по-рядко, и да може да потвърди решението на майка ми общо взето. Но да имаш два авторитета, да можеш да ги разграничаваш. Но общо взето баща ми винаги с малко думи е нанасил най-силен ефект върху дадено мое поведение. Аз си спомням, прибрал съм се с четворка по математика. Аз по принцип бях много зле по математика, но тогава бях малко по-добър. Това беше в 10-ти клас. В 11-ти клас излезнаха нещата извън контрол. Обаче се прибирам с четворка по математика и съм в една по-така по-минорно настроение. Баща ми обаче ме гледа, нали, че съм клюмнал. И ме пита: Далоре, какво има? Му казвам: имам четворка по математика. И той ме гледа и казва: и? Да, добър 4. И аз го гледам, ама нали, може да бъде 5-6, може да бъде по-добра оценка. И той казва: Викам: добре, няма ли нещо да ми се караш? Нещо да ти се карам? Защо да ти се карам? То си за тебе. Ти учи за себе си, не за мен. Аз каквото съм постигнал в живота, съм постигнал. Ти си за себе си. Ако искаш да имаш добри оценки, учи. Ако искаш да минаваш метър и така нататък между капките да се надяваш, ти си преценяваш. То си за теб. Викам: окей. Добре. Също така си спомням една друга ситуация, гледаме матч. И сме седнали аз и баща ми в хола. И съм 8 годишен. И има един много популярен рефрен, който се скандира от феновете на ЦСК. Обаче, аз ги чувам, то се чува, нали, през... Има коментатор, който коментира матча, обаче феновете ги чуваш, защото са част от... И аз поех с тях. И в момента, в който го изрекох, баща ми ме погледна. Така с... И аз го усетих му погледа с периферното зрение. Обаче то думите са като стрели. Пускаш ги и вече казано не можеш да го дърпаш назад. Айде. И аз веднага се оправдавам. Нищо не е казал, той само ме гледа. И аз веднага се оправдавам. Ама и те така правят. Тоест те и феновете. И той ме гледа. Ей, какъв искаш да бъдеш? Да псуваш? Окей. И тогава мълчание. Второто по време го гледахме с мълчание и просто... И така, такива неща.